И какво са хора, аз съм Стоян и като цяло днес... Бре, преди да започна с клипа, каквото е да бъде, искам да ви кажа хора, спомнете за канал, да пипнете палец, да го тръгнете харесало и да го споделите ваши близки приятели и роднини. Преди да започна с клипа, искам да кажа още нещо. Весели празници, честита нова година, честита Коледа, весела Коледа, как си го приемете, честита бъдни вечер, как си пак го приемете. Да, мъже! Пак не се снима от някои дена, това е нормално за мен, но вече мисля, че мога да кажа, че вече мога да снимам, така че вече почвам да снимам като цяло малко по-редовно, така че да. Да, добре. Нещо е анбоксен, нещо много невероятно в моя канал. Аз и преди съм правил май анбоксинги или така ми се струва, да я знам хора. Забрал съм много, добре. Нека да започнем с анбоксинга, който ще направим днес. Абе, чакайте, бе, трябва да го снимам, стойте. И хора, нещо анбоксваме, ето това. Та, може да видите. Тук имаме Porsche Kismay. Това май е Nissan и Porsche. Хора, вижте това според вас. Porsche или Skyline, вижте. Това според мен е Porsche. Но пише всичко е Nissan. Добре, тук имаме Nissan. Имаме Nissan... Това не е Silvia, имаме... Тук имаме Nissan Silvia. Nissan R34. А не. Да, Nissan Skyline. GTR R32. Не 34, извинявам се. Имаме Datsun 620, Nissan Fair Ladies S, Nissan Silvia S13, как ми е почетал GTR-а, Nissan Skyline N-Tay 2000 GT Higgs. Не знам, ако не зачете това нещо, но може да видите брутални колешки хора, ама брутални. Ето сега ще ви ги сложа тук, за да ги покажа. Мощто за анбоксинг. Може да видите, просто са уни... О, това ще съм фенерал. Не, по-скоро държа пилкото. Може да ги видите, хора. Е, фокусирала. Ще ги, те са уникални. Това ми е подарък между за Коледа от... Ванката и Петста. Вие знаете Българин БГ. Хората бъни Нисани. Това са шибани Нисани. Това е уникално. Много макият мене. Опси. Нека да пълна с анбоксинга, обаче къде ми е нощито? Как се това тъмаш сега? Бе, до път няма ни трябва наче. Сама няма. Искам да започна, когато понеже е доста хубава. И сега ще се мъчим да го отворим. Къде е отворил това, да та... Ебо, е умрелата кутия. А, бац, как се отваря това нещо, е? Ай, бастър топче. Та май се късава, ура. Та май се късава, е. Стой. О, как се отваря това, бе? Ето ли, ще взема един нож? Така, няма да се това свърши работа. И да пробваме. Трябва и вие да виждате, да? Еми, да я работи. О, ей! Върихме го. Но трябва да го разгубим. И... много съм сакат, обаче. Обаче трябва да ги върнем. Добре. Ауе. Ебе. Че е да стам тази кутия отдолу, че не ми пречи. Влизай вътре, бе. Така. Ето ги всичките колички, както мога да видите.
Да, не съм много по анбоксингите, обаче сега купавам количките, ще е много яко. Еми, може ги виждате. Да, просто прекалено много светлина има. Това е на мърда. Ще фокусира ли? Абе, не иска да фокусира. Еми, фокусира горе до тя. Моята камера малко наебана за това. Абе, чакайте, ладно. Стой. Бъде, виждате количките. Нека пичувате. Да започваме с тяхното показване. Така. Нека аз направо разземам с тази първата. О, тази уникална пичува. Вижте, тази е много як. Окей, добре, какво пише отдолу? Сира камерата ще е хубаво. Аз за това искам да си купа GoPro. Или нещо от сорта. Добре, аз ще прочета тук отгоре, какво пише. Пише. Datsun. А, това е Datsun 620. Made in Indonesia. О, боже. Да та... Ебай! Умрялата ми камера. Снима ли се, бе? Ама ба тая, що снима дълго къдно това, бе? А, така е малко по-добре. Добре, оправим слината накрая. Тук към това е като пикап, ще такова спортно. Ще обърна на тази хора, това е уникално. Просто вижте джантите как са. Това е уникално, хора! Но нека да го видим как върви. Добре, стоя толкова. Добре, първото ми количко, опа. Но с малко ще покажа. Уца! Уца! Ни други... Две количките ми подриха. Първата количка много ми хареса, не? Добре, оставаме ето там до водичката. Така, нека разем и втората количка, която е... да, това е GTR R... чай сега, какво беше това? Тя да не е правилна информацията. GTR 32. Това, хора, е 32-ката, както мога да видите. Тя има много разлика с R34-ката. А R33-ка, на вържото, не знам дали не трябва да проверя в интернет. Мога да видите колко е... Коти, мен лично много ма кефи. Но мога да видите отзад колко яко изглежда. GTR... Какво пише? Nissan, да, Nissan. Джантите са между другото хубави. Тетфаровата е. Отдолу пише Made in Indonesia Nissan Skyline GT-R 32 Hot Wheels. Да. Знаех се, че това е. Да, тази кола, обаче спойлера, вижте, пише спойлера, е мутка. А, интериора ни е с обратен вън, както в Япония, нали? Както си е. Нали сега нека да имаме един тежче, но тежче. А пише ми толкова бяла стената и ръката ми свежа ужасно бяла. Е, понеже защото там е най-доброто качество на телефона и буквално мога да видите. Върнете ми, не съм толкова бял. Е, това беше малко рискно в едно. Но интериора и е
бял кожен май? Не знам, но това отпред, защото много ма кефи. Да, това между другото е спорт. Спорт пакет ма отпред, вижте. Пише NKC LWC Hot Wheels Escort Hennessy. Да, някакво нещо там пише. Да, ими. GTR-а, но ма кефи оставаме от другата количка. И отиваме на... Теретата. Нали така, да. 1, 2, 3, 6, малко съм с кат. Върши тази е много яка. Добре, нека тази е. Мече ни донесе много ясно. Бата, ще напиша на тая, коя е, ле? Стойте. Къде е кутията? That is... Се едно материал. Не, хора, между тук няма информация за тази кола. Тук няма информация литерали. Обаче, пичове, тук е майка ти, та е. Обаче, пичове, но съм гледал клипове и казва, че тази кола е Мустанг, Супра, не знам си кола ще и даже са в момента Нисан. Но се объркам вече. Тая кола каква е? Напишете ми долу в коментарите тази кола според вас Нисан, Супра или Мустанг. Защото според това трябва да се бъде първия на Нисан, Skyline или първата Супра или нещо от сорта. Да разам хора, просто съм малко объркан. Добре, да нека да преминем към... Да, отява основно с японски вулан, с... Десняк. Джанците иззад навънка, които са брутални, някакво стоплет са уникални. Спойлера уникален, пренсто уникално, цвета уникален. Както мога да видите, тя изглежда буквално ето така. Не мога да я покажа по този начин. Много ма кефи. Обаче цвета, вижте просто на лампата. Просто, бе, тук бата се носам в... Се носам в рая, бата. Е, какво става? Да, може и тук на стената буквално изглежда брутално. Махам този нож. Оставяме я тук другите. Преминавам към предпоследната хора. О, тази е Силвията хора. Това е Силвията. Добре, нека видим тази кола, каква е отдолу. Опси, но брат. Нисан Силвия. S43-ката. Made in Indonesia. Hot Wheels. Ето тази кола мъжута е брутално направена. Джанците отново иззад навънга и са много яки. Има тук някакъв китайски надпис или японски, не знам хора. Но и той е брутален. Капачката за бензин, предполагам. Ето. Тук. Понеже държа и телефон и чувствам не е много хубаво. От пренцата много яка, усрани, отзад най-вече. Просто количката на мен е лично много макефи. И нека да направим един... Едно вървене. Как върви? О, върви уникално. Да не сега правим с дрифт. Еми, става! Не е лоша. Хубава е. Сега, не от най-гадните. Та, между това е хубава. И хора, преминаваме към последната количка, драги зрители. Това, ако не знаех, че е Nissan, бих казал, че е шибано проще човек. Ето мога да видите. Тук само не знам потията. Ето тук мога да видите, това просто Nissan. Вижте го, да ни карам. Така. Ми нека да продължим. Добре да видим какво пише. Nissan Fire Lady S, да. Made in Indonesia. Тарабъра, вече дъра. Джанчика пак иззад навънка, 80. Номер на създателна кола, ако не се лъжа. Спойлера много хубава, заницата много хубава. Отново е... Обратка, нали? Стои. Да, японски вон отново.
Принцата буквално е като на Порше от старите, само че е не знам, да, то се лечи, да има малко разлика тук в Смитварова, но това е друг въпрос. Мен лично количката много ми харесва, мога да видите каква е. Просто е брутална. Направим един бърз тест. Ви тази количка хора върви уникално. Ако ще ти вярвайте. Предвижте как е. Еми, да, тази е много малко по-добра от бялата. По дрифт. Ето тук. И хора, ето така изглеждат количките, които днес анбоксахме. Така, без поправа. Ето я. Нисан Фрилейдито, Нисан Силвията. Тая R3R. Нали, GTR-ката, R32-ката и тази първата. Това другия не съм. Бъч ги забрай хора като цяло. Ети ги отпред. Ето ги отзад. Първо всичките колички изглеждат брутално. Мене лично много ма кефат. Мога да видите как са. Да, хора. Това бяха количките като цяло, защото аз някакво друга правя. С момента ще си ги пребера, защото за момента не мисля, понеже си ми е много малко и разформа на стаята. Но в момента не мисля да ги ретя. Така че ги връщам по местата и... Така че, да хора, благодаря, че гледате този клип, надявам се ви е харесал, ако е така може да се абонирате за канала, след това един палец, да коментирате ако е харесало и да го обсъдите с ваши приятели. Това беше анбоксинг, който направихме днес. Количките мен много ми харесаха, благодаря Иванка и Пеца за подаръка. И имам още един, който, дай ще ви го покажа сега на рамките на няколко минути, може би, да, три. И да, това бяха тия колички, които ми е. Боксахме добре, нека ви покажа. Дори тук бяхме подарили. Само да си поправя камерата. Mercedes W E-класа WS10. Това е 2015 година. Такси. Made in China Mercedes-Benz E-клас. Която и се отваря дъртите. Това може да видите. С кожен салон. Бакшиш. Отзад пише E404 матик. Това е скрито мое да го махна, но така изглежда по-добре. Ето може да видите как изглежда. Ето. Между това кола е много хубава. И тя не е ефтинка. Но окей. Така че оставаме. Нека ти покажа и другата, когато ще ви хареса. Nissan Skyline R34 GTR. Така. Тази кола е буквално едно към едно с наполкър колата от бързи и яростни. Ето може би задницата е малко така, не точно така направена, малко така стоповете, но е буквално тук пише Nissan GTR стоповете, спойлера, джантите, гумите, вулана, принцата, даже има R отпред, как мога да видите. Просто колата е направена много хубаво, много хубава. Ако някой иска да знае откъде са купени всичките тия колички, понеже аз знам откъде са взети и те ми казаха от тебе, пишете в коментарите, ако знаете откъде са ми ги взели и откъде са купени. И мога да ви соча там да поделите някой подарък за Коледа, за рожден ден, за не знам си какво още, ще ви насоча. Или ако сте вие си закупите. Това бяха количите, които ви показах в днешния епизод. В днешния анбоксинг да се поправя. Зато Skyline много ми хареса на мене. Като и мерчана. Както и тя. Ето ги. Тя е тука. Митата. Това е клипа. Това бяха аз Стоев Троф Гейминг и седа. Съдим скоро хора. Чакайте ги воя. Скоро ще раздадем колоната. Ще я купя. Ще изтеглим победителя и... Катя да. Надявам се някой да спечели
Дори да не отпада джики, ще му изпрати покон, както бях казал, така че. Да. Записи се на гивоя, хора. Ако искате, може да се пишете на този клип, моите и на миналя. Записи се, карате ви удобно, пишете ми коментари. Но трябва да се запишете. Колкото хора се запишат толкова. Знам се, който оцеля. Така че, да. Та без повече да се бавя и да говоря, нека направя клипа да приключва, защото трябва да го обработвам и да го кача. Така че да. И това бях аз, Топ Тро Гейминг. Бъде! Ей, майка ти, дай жива и здраво. Венцилеле!